С този запис ще покажа как програмата борави с интернет. Намери цени на тухли. Затвори. Намери download. Тук може да си изберем нещо, което е на български или да прочетем част от него. Отвори компютър. Чувам. Отвори програми. Гледайте високо горе сега. Отвори статии. Отляво има списък. Отвори бизнес. Отвори софтуер. Под него. Отвори хардуер. Отвори култура. Сега малко надясно. Отвори втората половина на шахматната дъска. Назад. Отвори сигурност. Отвори защити. Затвори. Компютър. Чувам. Затвори. Сега ще боравим със специфичен сайт. Енциклопедия, закон на Ом. Надолу. Енциклопедия, закон на Джао и Ленц. Отвори ефект на Джао. Енциклопедия, синусова теорема. Енциклопедия, косинусова теорема. Затвори. Друг специфичен сайт, който според мен е полезен, затова е въведен. Компютър. Чувам. Много се радвам. Читанка, капитан Немо. Отвори последното приключение. Надолу. И така може да четеме.
Затвори. Читанка Агата Кристи. Отвори Агата Кристи. Отвори 10 малки негърчета. Затвори. Сега търся на друго място. Търси Емил Димитров. Вече говорим за филми. Отвори Каква невеста си била. Назад. Отвори Ако си дал. Сега гледаме вдясно. Отвори Бургаски вечери. Отвори Ах, морето. Кликаме. Назад. Назад. Затвори. А сега автоматично отваряне. Примерно. Отвори Песничка за влакчето. Грешката е моя. Трябваше да кажа ключовата дума. Клип Песничка за влакчето. Затвори. Клип Песничка за котето. Тук отваря първото нещо, което намира автоматично, като се използва тази ключова дума. Затвори. Край на записа.